Пип. Пип. Читка. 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 Чичка ли? Да. Какво е? Читка. Читка. Ръчичка? Не, читка. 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 Линейка? Читка. Какво е чичка? Там. Кърпичка? Не, Четка. читка. Четка? Мамо. И не го разбрах той, мама, съжалявам. Мамо. Да? Мамо. Бебек. Бой. Не ме одрей. Бай. Защо бой, бе? Читка. Четка? Бой? Чичо Коледа? Дядо Коледа е той, мама. Какво ще направи дядо Коледа? Ще почука? Как ще почука? Чук-чук. И кого ще взе? Кого? Крисито. Мамо. И какво ще каже мамо? Да. Крисе на подаръци. Да. За Крисито подаръци. Чичо Коледа. Ей, Чичо Коледа. Дядо Коледа, мама. Ето Коледа. Кой друг ще дойде, мама? Да. Леля. Коя Леля? Лелой. Леля Роди, точно така. Лелой. Леля Роди. Черно мамо, черно мамо. Твин... Пардон. Фон. А! Фон. Какво прави котето? Спи. А Джерито какво прави? Пише писмо. Мама ще плаче. Мама ще плаче. С Милинка. На мама Милинката си. Не. На мама Милинката ли си? На мама Кристина. Се обоцкаш на главата. Разбрах и сега сама.